искаш, няма да го крия. Длани искам пората ти да увия, бавно в кожата ти спаси да се впия. И да стискам, и да стискам. И има нещо в теб, аз трябва да го видя. Скрито е дълбоко, но ще го открия. Малка дупка в пътя ти ще пробия, за да стигна в теб да вникна. Ето ми слези за твоето тяло. Как така е оцеляло цяло. Но да знаеш, че до мен опряло няма тяло, оцеляло цяло. Не. И какво ми причиняваш? Ти май с мен се подиграваш, но много тънък лед минаваш. Не ти каляваш, не внимаваш. Аз съм доста любопитна, през очите твои искам да надникна. В твоето тяло позволи ми да проникна. Свалям твоята кожа, на гърба си ще я сложа.